Дебелина на пробата 50 мм. Материалът слабо абсорбира вода, паропропусклив. Съставът на звукоизолационните плочи е естествен. Естествен продукт коноп, идеален за дървени конструкции, премахва излишната влага. Използва се в звукоизолационни конструкции на стени, прегради, тавани, подове върху трупи. Дебелина на плочата 100 мм. Плътният звукопоглъщащ материал от полиестерни и конопени влакна е проектиран да осигури акустичен комфорт в дома, офиса, производството.